Здравейте, приятели! Той е слънчев и студен януарски ден. Има и понеже снежец, че се качим на паметника така през горската част. Мисля, че бъде много приятно, много хубаво. Леко потухва, но това не е проблем. Така тръгваме към паметника. С колата ще се качим до някъде. На паркинга ще оставим. И след това из гората се качваме да покорим паметника 1300 години България. И така, паркирахме се тук и тръгваме за паметника, през гората ще миним. Така, значи тук в началото още пътя за паметника се паркирате и тръгвате нагоре. Екипирали сме с ръкавички, качулки, шапки, якета, обувки, защото си има сняг и тук само по пътя се е разтопил. И ще си бъде влажничко и студеничко. Ето го паркинга. Така. Тук пътя продължава за паметника. Ние сега ще минем по-кратки. Има табела. Ето я. Така. Така, това е краткия път за паметника, който е затворен за коли. Точно до чупката. Има заведение, но той е бил построен за построяването на паметника, са построили пътя и затова сега е затворен. Тъй тук има много пътеки, ние ще минем през скален феномен Мечката. И оттам ще се качим към паметника. Така, тук красотата става много хубава. Стана още по-студено за жалост. Дръвчетата в сняг. Елхите по-скоро. Тръгваме от надморска височина около 200 метра и ще се качим на около 400. Около 200 метра някъде е височината, която ще преодолеем през тази горска пътека, която ще ни отведе на паметника 1300 години България. Наистина е много красиво. Минали са, то ли че пътеката е разтъпкана съвсем скоро. Минават хората, така се разхождат, които си знаят пътеката и обичат горските разходки. Но си наистина много красиво и много хубаво. Който има възможност, който не е идвал, да се пообличи и да се разходи, ще остане много доволен и зареден. С приятна енергия. Така има естествено паднали мухи. Оп! Много е красиво. В сухо време пътчето е пътеката. Е така с камъчки. И така удобно за вървене. Даже да е леко дъждовно, пак мога да мине. Но зимата си най-най. Според мен. Просто красотата наистина е неописуема. Така продължаваме към скален феномен Мечката. Да вървим. Как е пътя? Добре. Хареса ти? Красиво. Красиво, да, много е красиво. Айде, продължаваме нагоре. Ако имаме късмет, може и еленчета да видим. Често се виждат тук в района. Тук не мога да се загубите. Или ще завидите наляво. След малко, като стигнем до скалния феномен Мечката към паметника, или ще излезете на главния път, който пак отива на паметника. Така че чудесна разходка с приятен наклон. Идеална е за разходка в такъв хубав снежен ден, какъвто е днешния. Понеже наклон се увеличава, взехме се стопляне и сме си облечени добре. Температурата е около минус 1, минус 2. Леко подуха, но тук в самата гора поспря. Наистина, голяма красота. Много е хубаво.
ни е почнал да се топи снега, съвсем пресен на един ден. И така, не знам. Много хубаво настроение. От снега се налага да приклякаме, за да минем бутилките. Да, хоп. Ако бутнем, ще станем в сняг. Идваш ли? Добре. Почти стигнахме. И така, почти сме на феномена мечката. Ето тук и скални образования, наподобаващи на мечка. Ето тук има скалиста част. От единия край се вижда пътя, който води към паметника за автомобилите. Ето тук има табели, така че няма страшно, никой няма се загуби. Юртата и паметник 1300 години в нашата посока към през феномена мечката се минава. Така, наплизаме в скалното образование. Нищо да позлоблачи времето, но няма никакъв проблем. Приятно е, хубаво е, красиво най-важното и зареждащо с приятни гледки. Самия сняг създава така много хубава атмосфера. Има и заредени участъци. И сега тук ще заобиколим лекичко. Хоп! Ето тук се виждат самите скръмни образования, както казахме. Много е зимно, много приятно наистина. Хубаво се стоплихме. Не трябва да се спира дълго, защото мога се настигне. Ето тук се вижда гледка и тъй пътя се вижда. Макар че не мога да се разпознай в от белия сняг, който е натрупал навсякъде. Снега е около 10 см някъде. Така продължаваме. Ето тук се отива на самото скално образование. И няма да отидем при него. Продължаваме си към паметника 1300 години в България. Идеално. Красиво, много красиво. Хубав така маршрут, както казах, не е много натоварен. Малко се загрявате и сте нагоре на паметника. И сега чакаме да стигнем по пътеката, разклона, където едната пътека отива до главния път, който се качва за паметника, а другата през гората пак отива на паметника. Върви успоредно с пътя. Сега ще видим къде беше разклона. Има някакви шахти. Аз се внимава. Те са големи, тъй че няма никакъв проблем. Най-важното, че маршрутът не е толкова дълъг и тия, които се притесняват, няма да се загубят или нещо друго да се случи. Най-много са подхлъзнати да паднете, ако не внимавате. Защото, както казах, е камениста пътеката и ако сте неподходящи обувки, може да се хлъзнати и да паднете, да се наранете. Тъй тук пътеката малко се свива и всеки момент ще дойде разклона, който разделя на две части, в смисъл нагоре, то се вижда, което продължава нагоре към пътя, а другата част наляво отива към паметника. Нищо, отивам към паметника, няма и замина пътя, защото пътя е влажен и колите така доста пръскат мокър сняг и не е приятно, ще се намокрим. Така, ето тук се вижда, поне сега е приятно, утъпкано
И едната пътека отива към пътя, както казахме, а другата е тази, която успоредно ще ходи по това. Ето, тук имаме препятствия, скок по скок. Клонче падна от дръвченци. Клонче. Минаваме през него, ще го прескочим. За задрудняване малко на маршрута. Хоп! Изключителна красота. Пада така парчета сняг от ветреца от високите части на дърветата. И друго интересно, в снежен ден има хора, които са минали най-вероятно преди вас. Както се вижда, пътеката е отъпкана. Поне, тъй като гледам, над 7, 8, 10 човека са минали от тук. И то най-вероятно днешния ден. Тук са почистили дърветата заради жестите за ток. Ето тук друга гледка се вижда. Тази част е малко по-камениста. Я да видим сега къде ще нас заведе. Където трябва да нас заведе всъщност. Отдъхнахме си една минутка и продължаваме. Още малко остана от байера. И после става вече по-равно. Ето като пътечката е по-тясна. Но се вижда как малко остава до края. До паметника, до нашата цел. В далечината зия се вижда паметника. Остават последни метри, деца вика. Може би има още 200-300 метра и сме на паметника. Ето тук се виждат стъпки от еленче, което е минало. Най-вероятно едно е било. Може и повече от едно да е било, защото така повече са стъпките. Ето го паметника. Тук се изравнява и стигаме към него. Слънцето и снега създават много приятна атмосфера. Има още двама души, които разхождат и куче, даже го вързаха. Сега ще се разминим след малко и с тях. Красота, красота. И продължаваме по пътеката. Ето тук хората, с които се разминахме, са отъпкали малко повече пътя. Супер! Вече сме на равното. Става още по-приятно. Този дар от красивата природа просто е незаменимо нещо. Наистина, възползвайте се, който обича природата. Предполагам, че това няма човек, който да ни обича природата. Всеки сезон си е красив, наистина. Наистина е така. Много интересно се е прекършило това дърво. Така много интересна фигура се е получила. Хоп, че е голям, ой. Да не вземем да ни падне на главата. Беги, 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 беги. Бързо минай! Така, останаха между дървета, паметника вече доста доближе. Сега ще видим къде ще се появим точно. Може би на полянката и оттам, зад паметник. Оглеждаме се за еленчета, обаче няма, само има някой друга следа. Опа, тук е маркировка на дървото. Да, маркировката продължава. Не мога да се наситя на тая гледка. Просто слънцето и снега, с тези дръвчета, целите отрупани в сняг. Чудесно е просто, чудесно. Много е хубаво. Сега тук отиваме към паметника. Другата пътечка отиваше към... ето го паметника се вижда. Дърветата. Другата пътечка отива към полянката, която е зад паметника ни. Ето го паметника така. Едната му страна. Просто е
величествен. Много хубав. Иха. Красота. Ето го и самия паметник. Няма да влизаме. Ще го погледнем тук отгоре. Мога някой ентусиаст с автомобил, най-вероятно джип, е дошъл. Тук се е паркирал и е гледал. Гледал е към града. Гледката е уникална съответно. Но интересно е, че тук винаги подухва. Ето го и град Шумен. От високо. Ето го и самия паметник. В далечината към стария град се вижда нещо, че едно сякаш буря се заформя. Или самите облаци са по-ниски и вятъра, който има в момента, така сякаш ще завали сняг, но не го дава да вали сняг, така че няма проблем. Цялата обиколка, която направихме, някъде около, мисля, че 2 км, около 200 метра надморска височина качихме. Сега ще видим тук, гледам, има и деца, които са парзалят с шидните. Тук на кола не е много за парзалки, но са дошли с колите съответно и се парзалят и се радват на снега. То снега стана така, че вече ни е като екстра. Едно време имаше повече сняг, сега се радваме като ни видели. Сянка зад паметника, която е. Тук паметника. И ето я полянката, където доста деца с родителите си са дошли, малки деца са парзалят с шините, радват се на снега, замерват се с топки. Може би ще има искари след малко, защото видях една-две коли има там в далечината. Което е абсолютно нормално. Иха, голяма радост пада. Нямаме готовност да се парзалям и не си взехме ще една. Самата полянка е събрала доста хора. Ето, приготвят се за спущане. Да, много приятно. Супер. Паркинга е пълен, продължава да идват коли. Както и съответно много хора има. Нали как, ден е много хубав и всеки, който има възможност, да се възползва. Пълно е с коли навсякъде. Радват се децата на снега. И така, приятели, това е от мен. Ако ви харесва видеото, не забравяйте да се абонирате за канала, ако не сте го направили, да сложите един лайк. До скоро!